Политиката е лоша, политиката е добра, политиката е каквато я направиш. Сега имаш шанс. Участвай в състезанието за евродепутати на телевизия Алфа и партия Атака. Спечели гласовете на публиката и замени за Брюксел да браниш националния интерес. Партия Атака предлага пълна свобода и пряка демокрация. Една листа за Европейски парламент, съставена от вас и подредена от вас, българите от народа. Всички младежи и девойки, навършили 21 години, може да кандидатстват за листата на партия Атака на сайта www.ataka.bg/избори. Автобиография и мотивационни писма може да донесете и лично в телевизия Алфа. Всяка вечер ще гледате наживо по телевизия Алфа в предаването Политическа академия как народът избира и класира кандидатите. Без партийни активисти, без досегашни фигури. Само нови и чисти лица. Път на младите. Мъдрост и напътствие от старите и опитните. Това е Политическа академия, випуск 2019. Чакаме ви! Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. А това беше и промото на Политическа академия. Предаването, което стартира на 1 април по телевизия Алфа. Предаване, което, драги зрители, ви показва новите лица, които ние от телевизия Алфа и, разбира се, ръководството на Политическа партия Атака издирва, търси, за да може да ги вкара директно в реалната политика. А реалната политика именно е и част такава, каквато е в Европейския парламент. За това и хората, които се запишат да участват на Политическа академия, имат възможност абсолютно реална на 100%, ако, разбира се, нашите зрители на телевизия Алфа преценят и гласуват тяхното доверие за тях, да ги изпратят и наредят в листата на Политическа партия Атака за предстоящия евровод. Още на първия ден, драги зрители, вече имаме и победител. Всеки ден ще се излучва по един победител. И победител от първия ден, както стана ясно във вчерашния изминал ден, това е Димитър Димитров. Той, драги зрители, днес ще бъде гост в Добро утро, българи. С него, драги зрители, ще разговаряме надълго и широко в минутите след 8:30. Също така, надявам се да остане време, ще включим телефона за зрителите на телевизия Алфа, където вие ще може да му задавате въпроси на Димитър Димитров. Това, което ви интересува, това, което според вас мислите, че е важно, телефона ще бъде пуснат и ще очаквам вашето обаждане. Надявам се, разбира се, за коректност и за точни и ясни въпроси към нашия гост Димитър Димитров, победител ден номер 1 на Политическа академия. Разбира се, в нещо издание на Добро утро, българи, ще си припомним и акцентите от участниците в вчерашното издание на Политическа академия. Но за това по-късно. Драги зрители, пишете ни винаги на sutrin@alfatv.bg, винаги може да намерите и на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Собствениците на търговски обекти на столичната улица Граф Игнатиев завеждат колективен иск към общината. Причината е продължителният ремонт на улицата и претърпените от търговците щети. По думите на адвокат Ивана Мурджева, колективните искове са по-полезни от индивидуалните. Тя обясни, че основното искане на търговците е да получат справедливо обезщетение. Такъв иск дава ясен знак на онзи, който е причинил вредата, че поведението и причиняването на колективни щети трябва да бъде по някакъв начин възмездено, посочи адвокатът. Тя поясни, че в случая не се оспорва необходимостта от подобряване на градската среда, а обстоятелството, че ремонтът е започнал без общината да направи оценка на последствията за бизнеса в района. По думите на собствениците на търговските обекти на улица Граф Игнатиев, там наймите варират между 1000 лева и 2000 евро. Заради ремонта обаче повече от 70% от магазините са затворили, а тези, които в момента работят, са с нови наематели. Не завеждаме иск срещу ремонта, а срещу недопустимо дългият ремонт. Заявиха търговците и допълниха, че настояват за обезщетение между нормалните обороти преди и тези по време на ремонта. Изключваме трите месеца, в които вярваме, че е трябвало да бъде направен ремонтът. Не претендираме за целия период от 11 месеца, колкото трае ремонтът, а за около 6 месеца от тях.
другите ги приемаме, че са били необходими, уточних още предприемачите. Заместник кметът по финансите и транспорта в Столична община Дончо Барбалов посочи, че искът е за сериозна сума, която няма как да бъде платена еднолично с еднолично решение на някого в общината. Той призна, че търговците имат право да се обърнат към съда. По думите на адвокат Муруджева, обаче собствениците на магазина искат не да съдят общината, а да се споразумеят с нея. 7023 нарушения за превишаване на скоростта за движение установи пътна полиция в рамките на едва няколко часа. Нарушителите са засечени за времето от 6 часа сутринта до 16 часа във вторник на 409 места за контрол. Най-много нарушения са констатирани на територията на СДВР. Техният брой е 713, а най-малко на територията на ОДМВР Добрич 55. Общо 34 водачи са превишили скоростта с повече от 50 км в населено място. Установени са и други 255 нарушения на закона за движение по пътищата. Настъпили са 37 катастрофи с материални щети и 5 пътно-транспортни произшествия с ранени. Няма данни за ПТП-та са загинали. Най-масовите товарни автомобили от 3,5 до 12 тона ще плащат най-ниската тол такса. Това заяви министърът на регионалното развитие Петя Аврамова по време на посещението ѝ в Сливен, цитирана от Българското национално радио. Тя увери, че до седмица Министерството на регионалното развитие и благоустройството ще има готовност да поднови преговорите с превозвачите. Ще подготвим информацията, която те поискаха. Ще им предоставим и ще насрочим нова среща, на която вече да обсъждаме в детайли тези тарифи, които сме подготвили, обясни министърът. По думите на Аврамова се предвижда пътническите превози да заплащат ниска тол такса, защото изпълняват социални функции. Преразпределението ще бъде вътрешно в сектора. Който пътува повече, всъщност заплаща повече, поясни тя. Министърът посочи, че най-голяма тежест за заплащането на тол таксите ще понесат тежкотоварните превози и транзитни превози, които именно от тях се очакват и най-много приходи. Относно вероятността за увеличение на цените на хранителните продукти, министърът се позова на изследване на Световната банка, според което с 4% ще поскъпват само безалкохолните напитки и минералната вода. От Софийска апелативна прокуратура са протестирали частичното оправдание, оправдателно решение на съда спрямо подсъдим, обвинен за извършен от него грабеж в Видин. Освен кражбата обаче е имало и жесток побой, довел до смъртта на пострадалата жена. Това, драги зрители, съобщиха вчера от прокуратурата. Повод за съобщението на държавното обвинение са медийни съобщения на решението на въззивната инстанция по наказателното производство срещу Петър Петров, обвинен от окръжна прокуратура Видин, за кражбата и побоя, при които почина музикалната педагожка Емилия Бузова. От Софийска апелативна прокуратура уверяват, че са внесли в срок касационния протест срещу решението на Софийския апелативен съд срещу оправдаването на подсъдимия Петър Петров. Протестът е внесен на 11 март 2019 година. Кражбата съпроводена от жесток побой на 94-годишната жена, извършена на 15 октомври 2015 година във Видин. В решението си Софийския апелативен съд е критикувал органите на досъдебното производство при събиране на доказателствата в наличния етап на разследването. Въпреки непълното изпълнение на разследването има годни доказателства за насилие върху пострадалата Емилия Бузова, извършено от подсъдимия Петър Петров. Според Софийската апелативна прокуратура, съдът не е бил последователен в анализа на доказателствата. От една страна, Софийският апелативен съд приема, че подсъдимият проникнал в дома на пострадалата, прибил я, натоварил вещи на количката и ги изнесъл до входната врата. От друга страна, съдът твърди, че липсва доказателства за това, че подсъдимият Петър Петров е упражнил насилие над пострадалата Бузова за отнемане на вещите от нейния дом. В протеста на прокуратурата се посочва, че свидетелските показания и заключението на съдебно-медицинската експертиза за уврежданията на прибитата жена са достатъчни, за да потвърдят, че подсъдимият е прибил жената. Искането на прокуратурата е да се отмени
оправдаването на Петров и делото да се върне за разглеждане от друг състав на Софийския апелативен съд. Великобритания, драги зрители, ще поиска от Европейския съюз ново отлагане на Брекзит. Това обяви във вторник вечерта британския премиер Тереза Мей, съобщиха световните информационни агенции. Тя направи изявлението след 7-часово заседание на кабинета. Според нея, отлагането ще бъде възможно най-кратко. Сега Лондон официално трябва да напусне общността на 12 април. Вероятно ще бъде поискано това да се случи през месец май. Очаква се въпросът да бъде поставен на извънредна среща на върха на Европейския съюз на 10 април. Припомняме, че по-рано стана ясно, че депутатите от различни британски партии ще се опитат да спрат сценарии Брекзит без споразумение в сряда. Ивет Купър от лейбористката партия ще внесе законопроект за отлагане на Брекзит след 12 април. Депутатите, които са против Брекзит без споразумение, ще внесат плана в Камерата на общините, където днес вероятно ще се проведат нови ориентировъчни гласувания. След като парламентът не успя да намери алтернативно решение на гласуванията в понеделник вечер. Усилията ще бъдат съсредоточени върху предложението на Купър, което предвижда парламентът да поиска от премиера Тереза Мей да излезе с предложение за отлагане на Брекзит, за да се гарантира, че Обединеното кралство няма да напусне общността без споразумение. С малко повече от 58% от гласувалите чрез СМС и Димитър Димитров е победител в първия ден от предаването Политическа академия по телевизия Алфа. Така той автоматично се класира за финалния етап на надпреварата, който ще се проведе на 21 април. Вижте кратко видео от неговото участие в понеделник. Ние загубихме един огромен пазар, който е руския пазар. И точно тази цел ще бъде, ако успея да спечеля вота на публиката, да сближа до някъде Европейски съюз и Русия, да може да се отворят отношенията, защото реално България губи от това нещо. Сега губиме както от загуба на туристи, загуба на продукция. Всичко това рефлектира и върху благосъстоянието на българина. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, в днешното издание на Добро утро българи в минутите след 8:30 очакваме именно победител в ден номер 1 на Политическа академия Димитър Димитров. С него ще се разходиме по всички наблюдали политически теми, както разбира се ще отворим и телефона за зрители на телевизия Алфа, където вие ще може да му зададавате и въпроси на живо в нашия ефир. Но за това по-късно припомним. Също така в днешното издание на Добро утро българи ще излучиме и основните интервюта, които вчера дадоха кандидатите от вчерашния изминал ден, от ден номер 2 на Политическа академия в минутите след 8 часа. Очаквайте, тогава ще си припомним и акцентите от вчера. Продължаваме с още материали. Главната ми заслуга от провеждането на телевизионното предаване Политическа академия ще бъде да освободя младите хора, които се явяват на кастинга от скованост, от скуствеността, страха и притеснението. Каквото и да правиш живота, трябва да имаш смелостта да го направиш. Това заяви лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидоров в интервю за вестник 24 часа. На въпрос дали Политическа академия е по-дългосрочен проект и дали идеята може да прерасне в нещо повече и след изборите, Волен Сидоров поясни, че след това има готовност да направи и фондация, която да се занимава с подпомагане на млади хора и таланти, такива, които могат да допринесат за по-доброто бъдеще на България. С този нов телевизионен формат аз искам да събудим импулс именно в младите, да разберат, че всичко зависи от тях. Каквото и да правиш в живота, ако нямаш вяра в себе си, ако нямаш вяра в нещо, във висше и не си сигурен, че трябва да правиш нещо, ти си просто една пасивна частица, която може да бъде манипулирана и използвана. Продължи още лидерът на Атака. Той поясни, че основната му задача е да раздвижи мисленето на младото поколение, да ги накара да мислят, така че във всяка една ситуация да имат рефлекс и да могат да преценяват. Относно предстоящите евроизбори, Сидоров заяви, че ако ГЕРБ не направи по-голям резултат от БСП, това ще породи веднага претенции за предсрочни избори, главно при левицата. Според Сидоров, ГЕРБ ще направи по-добър резултат от БСП, въпреки изравнените сили на двете партии, според социолозите.
тъй като партията на Борисов има много повече структури в местната власт. Волен Сидоров посочи, че и без Цветан Цветанов ГЕРБ ще направят избори. Единственият негатив, който вижда председателят на парламентарната група на Обединени патриоти, е присъствието на Александър Йорданов в листата на ГЕРБ, което може да снижи техния резултат, защото по думите на лидера на Атака, Йорданов е натоварен с прекалено много история в политиката и с негативни прояви. В края на интервюто за Вестник 24 часа Сидоров заяви, че СДС можеха да излъчат по-млад и по-ненатоварен с историята човек. Уважаеми зрители, в следващото видео се разказва историята на съвременните емигранти родом от Република Калмикия в Руската федерация, които са открили в България следите на калмицки княз от стара аристократична династия Тюмени, потомци на Чингисхан. Вижте повече в следващите минути. Скажите, пожалуйста, как вы оказались сегодня в Софии, в Болгарии, по какому поводу, что вас сюда привело? Нас привели сюда поиски. В книге Пчелинцевой и Бендеровой «Русский акрополь, некрополь в Софии» мы нашли имя калмыка, князя Серебжаба Батыковича Тюменя. Связались с Пчелинцевой Татьяной и с Ксенией Бендеровой. Они нам помогли найти этот участок. Поэтому мы здесь. Было два знаменитых брата, Серебжаб Тюмень и Батурубуши Тюмень. Батурубуши – архитектор, писатель, переводчик. Серебжаб Тюмень – полковник, командир 2-го астраханского полка, который вошел во Францию, Париж. Освобождали Францию. По возвращении они построили Хашутовский хурул под Астраханью. И этот хурул, буддийский храм, он находится на том же месте и сохранился до наших дней. Существует в данный момент. Следы семьи Тюмени были потеряны, и никто не знал, что сохранились потомки. Сестра Тюмени была тоже здесь, в Болгарии, со своей семьей. Вернулась в 23-м году в Россию, подверглась репрессиям. Ее мужа расстреляли, дети, правнуки, внуки живут в Новосибирской области. И связь мы с ними поддерживаем. Они знают о всех новостях из Болгарии, о захоронении Тюменя. И поэтому переговоры ведем как с правительством Калмыкии, так и с родственниками. Это было гонение, это было 1920 год, это было гонение. И вот все и казаки, и все, то есть все люди как бы покидали Россию. Все, кто... Это был конец гражданской войны, и белогвардейцы, так как красноармейцы наступали, а белогвардейцы проиграли, и они были вынуждены эвакуироваться на кораблях сначала в Турцию, а из Турции перебрались в Европу. Такие страны, как Болгария, Сербия, Чехословакия, Франция. И некоторым удалось в Америку перебраться. А поэтому мы от имени всех калмыков благодарим Болгарию за то, что болгары приняли наших калмыков на своей земле, оказали помощь. Мы очень благодарны за это. И он похоронен здесь, на центральном Софийском кладбище. Кто вообще никто не ожидал, не знал. А какая у него судьба была здесь, когда он переехал из Турции в Болгарию? Вам что-нибудь известно или пока ничего? Да, нам известно, что он у него было два брата и одна сестра. Младшего брата большевики зверски убили. Он был зарублен шашками и сброшен в колодец живым. Серебжаб вместе со своим братом Мерген Андрей и сестрой Немендилик бежали в Турцию. Из Турции перебрались в Болгарию. Андрей, его брат, умер за несколько лет до смерти Серебжаба. Серебжаб умер в 1937 году и похоронен здесь, на центральном Софийском кладбище. Родственниками как встретились? Как вы их нашли? Или они вас нашли? Мы их нашли. Благодаря Лене.
да? Мы их нашли, потому что статья вышла много лет назад о его сестре Онни Менделик. А по этой статье мы определили местонахождение в Новосибирской области, нашли их. Угу. Связались с ними, они были очень удивлены, потому что их бабушка скрывала их аристократическое происхождение, так как ее муж был расстрелян, и она опасалась за своих детей, за своих внуков. У них очень мало информации, но сохранились фотографии, которые мы послали Пчелинцевой и вот нашим общественным детям. Что можно сделать в этом случае? Как сохранить память князя Серебджаба Тюменя? Потому что его семья, это он происходил из династии калмыцких князей. Mm-hmm. Они вели еще род со времен Чингисхана. И эта семья сделала очень много для России, для Калмыкии. Из этой династии вышли герои, которые вошли в Париж, которые разгромили Наполеона, и писатели. Серебджаб Тюмень был достойным потомком своих знаменитых предков. Как вы про эту книгу узнали? Как вы нашли этих сестер? Эта книга в свободном доступе на интернете. Поэтому мы изучали списки. Оказывается, кроме Тюменя еще есть калмыки. Но их захоронение еще работаем над этим, поэтому мы сейчас при встрече с Пчелинцевой Татьяной и с сестрами Бендеровыми будем уже работать в тесном контакте. Им очень интересна тема калмыки в Болгарии, и, возможно, они напишут статью. Пользуясь случаем, спасибо большое сказать. Вот именно этим женщинам, которые делают работу. Эти женщины, они восстановили очень много памятников русских эмигрантов. Они сами являются потомками русских эмигрантов. Эмигрантов. Да. После гражданской войны. Вы живете в разных странах, однако вы нашли друг друга, общаетесь и участвуете вот в таких проектах. Вы волонтеры, группа волонтеров, можно сказать. Вот как возникла эта группа волонтерская? Ну, так как мы друг друга знаем, мы из Калмыкии, родом из Калмыкии. У нас есть... мы общаемся друг с другом и в Северной Ирландии, и в Англии, и в Республике Ирландии. У нас есть калмыцкое землячество, да, мы общаемся, друг друга знаем. Более того, отмечаем праздники. Да, отмечаем вместе. Праздники национальные, встречаемся, созваниваемся. В Лондоне встречаемся, в Балфасте встречались. Да. В Калмыкии. В Калмыкии ездим, да, то есть тоже встречаемся. То есть у нас как бы мы друг друга знаем. Как возникла эта идея? Возникла идея от того, что вот нам не безразлично было то, что наши вот предки в Калмыкии находятся и как бы захоронены здесь, за рубежом. И вот мы к нам обратились оттуда земляки из Калмыкии. Такая Таня Милованова с просьбой найти потомков Тундутова, князя Тундутова. И у нас был этот первый проект, и мы занялись этим. Вот с Леной, буквально жена моя участвовала, еще один человек участвовал в этом. И вот наш этот проект начался поисками этого человека. Мы нашли его. Он также является и потомок князя Балзанова, тоже калмыцкого знаменитого рода, и еще потомка Пушкина. Ну, год назад была такая информация, что есть родственники, относившиеся Петру Врангелю. Ну, вот начали мы, занялись поисками, и вот буквально... наверное, 7 месяцев назад, угу, мы нашли могилу младшего сына Алексея Врангеля, угу, который проживал в Ирландии. Был женат
на английской лорд, лорд Диана Коннелли. Сейчас, ну, по баронесса. Девичья фамилия у нее, то есть Коннелли, а по мужу Врангель. Мы посетили это надгробие, где похоронен этот Алексей Врангель. Он умер в 2005 году. В 1922 году он родился в Сербии. Он знал 5 языков, очень умный был, он занимался. Он написал 3 книги, Алексей. Вот одну из книг Диана Врангель, она сейчас жива. Наше казачество, именно казачество, встретилось с ней. У нас есть фотографии с ней. Она была, конечно, в шоке. Про казачество расскажите. Это тоже очень интересно. Казачество, оно общается. Молодое. И в 2015 году она у нас образовалась. То есть, ну, как казачья общественная организация. Я являюсь атаманом. Как бы я начал продвигать эту идею, чтобы было казачество именно там, в Ирландии. Так как мы несем традиции, культуру свою, представляем там именно, ну и помогаем, вот участвуем в мероприятиях, там нас просят, одна женщина попросила, там были, есть своя конная школа, чтобы именно казаки, мы показали, у нас было маленькое шоу детям, вручали призы им, то есть детишкам. Там были ирландцы, ирландцы очень были такие удивлены, и что вот у нас такие папахи, шапки, шашки, и вот они некоторые прям подходили, фотографировались там, ну вот в таком. Ну то, что несет казачество там именно, мне кажется, казачество должно нести действительно что-то полезное. Ваша организация увеличивается, к вам приходят потом? Да, буквально недавно у нас тоже пришел один пополнение парень. Есть? Есть, да, пополнение, мы никого не тащим. И не хотим тащить. И вот если есть казаки, пусть они приходят. И вот у нас вот, так вот Елена, проходит. Вы, вот как вы сказали, вы волонтерская группа. Вы общаетесь с другими волонтерами из других стран? Соотечественники к вам обращаются? Или вы как-то контакты налаживаете с остальными странами? На данный момент мы вот с болгарскими друзьями общаемся, они тоже являются волонтерами, они не организация какая-то государственная в лице Пчелинцевой Татьяны и сестер Бендеровых. А в России у нас тоже есть помощники и волонтеры, но в основном это молодые люди. Так как наша организация молодая, мы будем искать и развивать наши отношения, расширять круг знакомств и дальше. Вы знаете, мы даем людям, чтобы они знали, кто такой Сережаб Тюмень, кто такой Балзанов, кто такой Тундутов. И сейчас люди, многие узнают действительно, кто такие какие-то личности. И мы стараемся, обыкновенные люди, и они стараются, чтобы мы стараемся, чтобы действительно знали об этих людях. Чтили. Вот поэтому мы тоже здесь, в Болгарии, чтобы донести людям, тем простым людям, чтобы они узнали, кто такой и что. Я знаю, что многие, да, знают, но не знаю, где похоронен, где прах, чтобы... Это очень важно, мне кажется, что кто-то посетил Болгарию, и кто-то, может быть, пришел сюда, на это кладбище, центральное Софийское кладбище, ну и, может быть, помолился и положил цветы. И человека надо помнить, пока он живет, да. Вот память жива о нем. Поэтому, более, мне да. кажется, вот это вот главное, то, что мы, вот, что мы здесь и находимся в Болгарии, мне кажется... Ну, мы будем надеяться, что у нас все получится, и мы на этом не будем останавливаться, будем дальше. Более того, вы ищете еще одного человека тут, да. Еще одно захоронение, Дарья может Балзанова быть, кто-то услышит. Может... Дело в том, что тема русской эмиграции, она сейчас пересматривается. Это не то, что нам подавали в эпоху социализма, поэтому эта тема требует глубоких исследований и уже пересмотра. Взгляда. Поэтому мы хотим помочь молодому поколению, чтобы они уже посмотрели по-другому на историю. И история должна быть
правдивый, а не так, как нам ее подавали. И как продолжают подавать? Сейчас мы видим, процессы идут перенаписания истории. То, что сейчас переписывают историю, то есть и мне кажется, что надо поэтому доносить правду. Да, доносить. Наша задача также донести до молодого поколения истинную правду, а не так, как она подается в чьих-то интересах. И кого еще вы ищете здесь, в Болгарии? Вот Гарю Балзанова ищем, и также ищем других калмыков, которые похоронены здесь. Именно здесь. Да. Калмыки очень большой клад внесли именно в историю. Это мало кто говорит об этом. И вот мы тоже хотим эту тему поднять, чтобы это вопрос, да, чтобы действительно знали о калмыках, что они воевали, что здесь много, то есть голову сложили свои именно здесь, в Болгарии, в Венгрии, в Румынии, то есть в Сербии. Очень много калмыков было. И были среди них герои тоже. И поэтому мало кто говорит о них. Вот мы тоже хотели бы этот вопрос поднять, чтобы знали действительно о калмыках именно здесь. И, ну и благодарим эту Болгарию за то, что как бы приняла этих людей, дала им, то есть как бы, ну, вот, помогла им в такое трудное время. Трудное время. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, в следващите минути ще си припомним интервю с генерал Леонид Решетников. Темата, разбира се, е България. Нека да кажем няколко думи за Киприан. Да, това е един от примерите на нашата обща история. Светител Киприан, който оглавява Руска православна църква в най-отговорния период на руската история, по време на Дмитрий Донской, когато се решаваше съдбата на Русия, да тя ще стане ли независима от монголите или не. По това време светител Киприан оглавяваше руската църква и църквата изигра много голяма роля в този процес. Много голяма роля. Той беше много талантлив човек. Той беше композитор и поет. Църковният поет, религиозен. И той допринесе в нашата църква, нашите вярващи хора и образование. Той много се грижеше за образованието. И искам да кажа, това е много хубав въпрос, много добър въпрос. Преди два дни гледах по българска телевизия, забравях кой канал, интервюто на Петър Стоянов, бившия президент. И той казва, ние сме против русофобия, но има някои неща, които са учудващи за българи. Например, като някакъв чужденец влиза в София и на площада види този голям събор, да? Храм, църква. И пита на кого? На Александър Невски. Защо? Той е руски светец. Този човек, бившият президент, той не е православен. Той не разбира, че няма руски светци, български, гръцки. Те всички са наши православни светци. Както Киприан е наш светец, макар че е българин. Такто Александър Невски, макар че е от руски происход, но е наш общ светец. Той не може, в православие не могат да бъдат светци по националност. Връзките между руснаците и между българите се градят както на православието, така и на писмеността, нали, историческите връзки. Помнят ли ги тези неща, двата народа, или просто някак си интуитивно усещат много връзката? Знаете, отношение между България и Русия като два съда такива, които се съединяват. От този съд се приливат в този. И обратно. Преди 10-11 век България изигра решаваща роля в покръстване на Русия. Не само за това, че нашата велика княгиня Ольга беше от Плиска. Не от Псков, както казваха комунистически автори при нас, а от Плиска. Тя беше за това Светослав, който идваше тук да воюва на Дунав, той казваше на майка си, майка, това е наша родина. Той се усещал като българин, разбирате. България допринесе, изигра решаваща роля. От тук тръгна цялата литература на религиозната съдържание.
и преводи на Библия, и преводи на Евангелие, и писание на всички свети от първите векове на християнство. От тук тръгна. Първият митрополит киевски, Михаил, беше българин. Беше българин. И много първи свещеници, които дойдоха в нашата Киевска Рус, бяха българи. Това не трябва да забравим. Но, справедливо питате, дали се спомнят нашите хора? Никой не знае нищо. Защо? Защото имахме 73 години комунистически режим, който не позволяваше да пишем за това, да говорим за това. За Кирил и Методия не можахме. Аз от средата на 80-те години участвах една борба за да разрешат да празнуваме Кирил и Методия. Участвах като граждан, макар че бях вече полковник. Участвах в това. Забранено беше. И тази връзка изчезна в паметта на нашия народ. Сега трябва да я възстановим, тази връзка. Тази роля на България в развитието на ранно-средневековна Русия, разбирате. И за това трябва много да говорим, много да пишем и това правим. Това правим сега. Руски патриоти много говорят за това. Тази пропаганда антируска много смешна. Викат, ние бяхме зависими от Русия, а сега сте от кого сте зависни? Ви не сте независна държава. Аз се извинявам. Но вие сте зависите от САЩ. И по-точно дори не от Вашингтон, а по-точно от посолството на САЩ в София. Не се обиждайте. А може ли да сравним двете зависимости? Да, можем да сравним. Например, Афганистан. Ние воювахме 15 години. Нито един българин не помолихме да отиде там да ни помага. Да, наша работа беше. Наша грешка и наша работа. Никъде никакви българи. Нито веднъж, нито един посланник не можа да извика премьер-министър и да му каже нещо на България или на Тодор Живков. С голямо уважение. Само в Кремъл, с приемане като на държавния глава, беше зависимост. С уважение. Във вътрешни работи на България Съветския съюз не се намесваше въобще. Аз с отговорност това казвам. Това не е измислица. Въобще не се намесваше във вътрешни работи на България. Само искаше поддръжка на външната арена. Външната политика. България да бъде винаги да гласува заедно с нас. А вътре господин товарищ Тодор Живков правеше каквото искаше всъщност. Българин трябва да бъде българин. А истински българин, той не може да не бъде русофил. Защото той разбира, че ние имаме обща цел, обща борба. И само в тази обща борба за обща цел можем да оцелеем и да изпълняваме своята божествена мисия. Истински българин не може да бъде русофоб. Това е или луд, или платен човек от някаква друга страна. Истински български патриот, български националист, той ще бъде в същото време и човек, който иска сътрудничество с Русия. Защото той разбира, че ние имаме обща мисия. На някои места вас ви обвиняват, че сте българофил. Така е, аз съм българофил. Какво отговаряте на тези, които ви обвиняват? Аз отговарям, ако обичаш Русия и руския народ, трябва да обичаш българи. Ние сме от един корен. Съединените щати много правят да разбият нашите отношения. Много. Страшно повече, отколкото, например, с Сърбия и с Гърция. Защото разбират, че България първо по-близка, не е териториална, а по дух. Нали? По дух. Дух, правилно го. И второ, че положението на България е много, стратегически много важно. И затова тук повече работят антируски, отколкото дали в Сърбия, където има много приятели. И сръбски народ много уважава.
Но там по-малко работят. Работят, но по-малко. Тук със страшна сила работят. Как да се възстановят връзките с Русия? Как? Българин трябва да стане българин. Да престане да мисли, че той някакъв български американец. Да мисли, че той е българин. Да пази всичко българско. Ние кога пристигаме тук, като видим истинско българско, за нас е много приятно, за руснаци. Не за това и музика, и отношение между хората, и всичко, всичко българско ни е просто приятно. Удоволствие получаваме. И много смешно, когато влизаш в някакъв там затурал, някакво градче и там пише ресторан Париж, а има само една асфалтова, един асфалтов път, а вече е Париж там някакво, не? То е много смешно. Но така, мисля, че е вътрешна работа на българския народ, но българин трябва да избере правилен път. И трябва да мисли като българин, а не като този човек, който каже, защо Александър Невски. Той е руски светец. Той е общ наш светец. Православен. Атака иска всъщност преориентиране и към Русия, и към евразийското пространство. Може ли да се случи това наистина? Може. Може. Атака издига много правилни лозунги и програми. Много правилно. И мисля, че това сега единствена партия, която издига тези лозунги, тези цели, поставя тези цели. Мисля, че ще дойде време и скоро време. Не близко време, няколко години и всичко ще се обърне. Тази империя американската, тя не издържа. Тя вече мисли само как с някакъв груб удар да реши проблема. Тя не издържа. И в Европа виждате морално-нравствена криза. И ще се обърне ситуацията. Ще се обърне. Южен поток, то е много смешна работа. Нали? Има Северен поток. Преди 3 години същите статии, разговори, Северен поток, алабала, Португала, то работи. Всички са доволни. И Германия е доволна, и цялата Западна Европа е доволна. Сега Южния поток същото. Той е всъщност като Северен поток. И започват с американските пари да пишат статии, глупости, да говорят, да това не е полезно, да това не е изгодно. Как не е изгодно? За България 4-5 такива проекти, като Южен поток, и България икономически ще живее нормално, самостоятелно. Това е много хубав проект за България. Просто трябва да благодарим Бога, че България в такова важно место заема на Балканския полуостров. Няма нищо неизгодно за България. Няма. Въобще. Само плюс. Пари, работни места, зависимост Русия от България. Разбирате? Зависимост. Както от Украина. Украина нас не шантажира непрекъснато с това. Аз не предлагам вие да шантажирате Русия. Това трябва да имаме предвид. А спират само американците. И затова искат с всички сили да спрат тази възможност Русия да експортира газ в Южната Европа. И това е много просто всичко. Хич не им пука, ще има ли България газ или няма България газ, как ще живее, въобще не интересува. В Турция има желание за възстановяване в някаква форма на Османската империя. Да. Повечето българи не си правят никаква илюзия, че НАТО може да ни помогне. Българската армия е тотално унищожена. Каква би била позицията на Русия? Тя и сега... При анексиране на територия. Не е възможно анексиране на територия. Ние няма да позволим. Ние водихме 44 войни с Османската империя в нашата история. 44! И те знаят това. И те не искат да воюват с нас. Не с вас. С нас. А ние няма да позволим това нещо. Какво? 400 паметника. 160 хиляди руски люди тук лежат в могилите. Аз се обикалих Превенско.
всички паметници в Плевен. И как? И какво мислите? Русия няма да позволи това нещо. Русия, само Русия е гаранция за независимостта на България, трябва да знаете. Независимо от това, че сте в НАТО или в Европейския съюз, други никой няма да помогне. Добре, само Русия. Русия на Ельцин, да. Тя издаде и Сърбия. Макар, че наши доброволци се биха там. И Игорь Стрелков, който сега командовал полченца в Източна Украина, той беше там, помагаше на сърбите и воюваше. Но Русия на Путин, Русия на Николай II няма да издаде никога България. Добре, Русия не ли до някаква степен не сърдита, но така разочарована. Все пак сме в НАТО. Какво? НАТО? Това е всичко е временно. Какво значи НАТО? Европейския съюз. Може би след 2 години няма да има Европейския съюз. Или ще има друг Европейския съюз. От 5-6 държави. Може и такова нещо да бъде. Вие сте в Европейския съюз и още нямате Шенген. Да? Не доверяват, не искат, не знам какво. НАТО. Какво значи НАТО? Каква армия е НАТО има силната? Американска. НАТО. Затова това е временно, а България това е безвременно. Тя ще съществува. Според вас, въпреки настоящата политическа обстановка, ако има такава заплаха за България, Русия би се застъпила за България? Няма никакво съмнение. Няма да позволим. Как така? Няма да позволим. Да, ако американците седнат в Кремъл отново, както в 90-те години, много сложно ще бъде. Но доброволци ще дойдат. Но ако не... А те няма да седнат вече. Стига ни толкова. 7-8 години бяха в Кремъл. Никога няма да позволим това нещо. Драги зрители на телевизия Алфа, започваме и с основната тема на днешното издание на Добро утро, българи. Това, разбира се, е формата на телевизия Алфа и партия Атака, Политическа академия, випуск 2019 година. Вчера, драги зрители, в ефира на телевизията на българските националисти се проведе и втория тур. Втори ден от Политическа академия, където взеха участие Анна Лицова Ангелова, Андрей Стоилов и Мирослав Маринов. В следващите минути, драги зрители, ще видите основните разговори, които те проведоха както с журито, така и с публиката, основните теми и идеи, които изложиха пред вас, пред зрителите на телевизия Алфа. Гласуването тече и в този момент. Надявам се да сте си избрали един от тримата, може и двама, може и за тримата да пуснете по SMS. Това, разбира се, е ваше лично право. Разбира се, дължен съм да припомня, че SMS-ите са без увеличение на цената. Според това какъв ви е тарифния план и колкото струват там, толкова и струват SMS-те, когато избирате и пускате съответно своя глас за даден кандидат. Също така искам да ви припомня, че в днешното издание на Добро утро, българи, в минутите след 8:30 очакваме Димитър Димитров. Той, драги зрители, беше избран от вас за победител номер 1 в първия ден. За победител в първия ден на Политическа академия. Той ще бъде гост минутите след 8:30 и с него ще разговаряме обширно, надълго и на широко. Разбира се, тогава ще пусна и телефонът за зрители и ще очаквам вашите въпроси към господин Димитров. Надявам се на коректни обаждания. Сега, следващите минути, нека да видим и основните интервюта, които те дадоха във вчерашния изминал ден. Ще видите в следния ред. На първо Анна Лицова Ангелова, след това Андрей Стоилов и не на последно място, разбира се, Мирослав Маринов. Здравейте! Казвам се Анна Ангелова, на 29 години от София. Завършила съм първа английска езикова гимназия с златен медал. След това направих бакалавър по икономика в УНСС. Реших да се запиша в Политическата академия, защото смятам, че е крайно време да се случи промяна, защото бъдещето е в ръцете на младите хора и защото имам амбицията и желанието да направя много за страната си. И така, първият участник днес е Анна Лицова Ангелова. Моля за бурни аплодисменти.
Впечатлени сте, предполагам вече и зрителите. Здравей, Ана. Много ми е приятно. На мен също. Ето такива от години наред слушаме народа иска. Млади, умни, красиви, интелигентни. Сега ще видите. Заповядай. Благодаря. И така, само две думи да кажа, защото, така пак казвам, впечатлена бях, повтарям се, едно от визитката. Първо основното, имаш страхотно образование, живееш в момента и работиш в България. Била си в Брюксел, имаш опит. Да. Първо, защо се върна? Върнах се, защото исках да създам семейство тук, исках да бъда с близките и с приятелите си и не съжалявам. И да отгледаш детенцето си в България, да, да остане. Да, отгледам детенцето си в България, работя тук и смятам, че имам бъдеще в България. В IT сектора? Да, не IT, не съм IT специалист, работя с база данни. Така. Разкажи ми за онази част от биографията си, в която пишеше доклади в Брюксел и ходеше на комисии вместо евродепутатите. Не вместо евродепутатите, а вместо постоянните представители така на България в Съвета на Европейския съюз. Докато следвах магистратурата си в Белгия, в Льовен, направих стаж в постоянното представителство на България за Европейския съюз. Имах удоволствието да посещавам различни работни групи и комитети и, честно да ви кажа, българите просто нямаха административния капацитет да покриват всички работни групи и комитети. И се случваше, например, в групи по темата спорт, да кажем, просто да няма кой да застане зад табелката на България. И поне три такива случаи си спомням, в които ме изпратиха мен в ролята ми на стажант. Да уточня, че стажа беше напълно безплатен и, нали, аз го направих с цел да науча много и с цел кариерно развитие. И аз заставах зад табелата на България, водех записки и изготвях доклади, които изпращахме към външно министерство. Господин Сидоров, заинтригуван сте. До тук хората ще кажат, че тя е готова, Ана, за евродепутат, след като е замествала представители, казваш, те, които трябва да са там и да вършат определена работа в Съвета на Европейския съюз. Нека да поясним, да, какво е това, Ана, да обясниш на зрителите какво е Съвета на Европейския съюз. Всяка една държава членка, външното им министерство, изпраща представители, които се намират в постоянното представителство и те посещават работни групи и комитети, където се вземат решения. Не ми каза, че България няма толкова хора на щат или не е преценено за необходимо? Ами много са работните групи по много теми са. Не, няма достатъчно капацитет. Добре, как трябва да се. Как се набират тези хора в работните групи от България? Кой с ги набира? С конкурс за външно министерство. Това външно са постоянно представители от външно. Значи външно не може да набере толкова компетентни хора, които да застават и по определени сектори да работят и да покриват, казваш. Така ли излиза? Да. Добре, благодаря ти. Ако колегите имат нещо да питат публиката. Аз имам един въпрос към нашия нов участник. Ана, първо да те поздравя, това е впечатляваща автобиография. Благодаря. Нали, направо съм, наистина нямам думи какво да кажа, но когато си била в Брюксел, направи ли ти впечатление дали там, дали в бизнес средите, дали в административните среди, се дава повече път на младите или тук и каква е разликата? Къде по-лесно се пробива, ако мога да кажа по-просто, да си задам въпрос? От моя гледна точка като българка, аз лично по-лесно пробих в България. Признавам си, че опитах да си намеря работа в Белгия, но тогава беше периода, в който все още имаше забрана за българи и румънци. Тоест, компанията, която те наеме, трябва да докаже, че не е имало служител, за който да не са необходими да се издават разрешителни. Моля? Момент. Как забрана за българи и румънци? Я моля да се поясни това. Ами, втора ръка отново. Да. Това беше в 2013 година. Трябваше да се издават документи, за да може да се наеме българин или румънец. След това отпадна. Кой издаде тази забрана и как действаше тя? Мога да ви кажа в детайли. Ама това официална забрана ли е? Как? Да, мисля, че беше официална. Официална? Така, опитах се да си намеря. Защото не знам за това и съм много, не бих казал, впечатлен, възмутен от това, да, че има забрана. 2013, значи това е на
2007, шестата година от влизането ни в Евросъюза. Нали така? Не бъркам. Двойен стандарт. На шестата година България, българите са забранени, за тях е забранено да участват някъде в, както кажа, в пълноценно в администрацията на съвета. Да работи легално, ако щеш. Да работят, да. Да, просто трябва да се извадят допълнителни документи и компанията да докаже, че не е имало по-добър човек от теб. Какви допълнителни документи? Нека малко да го прочопкаме това, защото е много интересно. За мен лично е непознато, не знам за хората. Може би някои знаят тези проблеми, но за мен това е възмутително. И най-възмутителното е, че в България не се е вдигнал шум по този въпрос. Не е дошъл нито един евродепутат, който да каже, абе, вижте, тук става или служител в администрация, или от външно министерство, някой да дойде в комисията, външната комисия, в която аз съм член, например, на парламента, и да каже, абе, знаете ли, че в Брюксел българи и румънци са дискриминирани? Това не се е случвало. Защо, според теб? На какво се дължи? Ами ние сме свикнали да си мълчим. Тази ние сме свикнали да си мълчим. Това е така, да. Не е ли така? Така е, съгласен. Ти би ли говорила, ти би ли викнала, ако си в Европейския парламент? Да, за това съм тук. Искам гласа на България да бъде чут. Аз мога да гарантирам, че ще бъда от активните евродепутати, бъде ли ми даден този шанс. Само да довърша, опитах се да си намеря работа там, но се надявах да не успея. И наистина, не успях и се върнах. Ама ние страшно много се радваме, че си се върнала и аз се върнах. Така, малко блиц въпроси. Първо, защото не е нужно да ти превеждам абревиатури точно на теб. Има ли разлики в политиките на ПЕС и ЕНП? Да. Какви? Някакви съществени относно санкции срещу Русия от това, ако може да не пренебрегваме, да не бутаме като втора ръка българи и румънци. Айде да речем, това имам предвид. Джендър философията също може да добавим. Мигрантския въпрос. Аз смятам, че санкциите срещу Русия трябва да бъдат отменени, защото това ще допринесе доста големи, крупни суми, които могат да се използват в българския бюджет и да се разпределят в правилни насоки. Относно миграцията, попитахте, смятам, че България сама трябва да определи квотите си, сама трябва да прецени с какво може да се справи. Защото ние имаме достатъчно много проблеми в самата ни държава, за да се грижим толкова много с другите. Но хубаво е да помагаме. Меркел и Орбан, като политики? Меркел, нали, тя се съгласи, в крайна сметка. Крайна сметка, да си поеме отговорността. На Орбан спрямо страната. Да. Така, и важен въпрос. Ти конкретно била си в тази среда, знаеш много добре какви огромни пари се дават като заплати, след това представителни какви ли не добавки. Би ли дарявала част от заплатата си за млади, талантливи хора в България? Да, разбира се. Правим ние тук? Да, разбира се. Младите хора са бъдещето на България. Разбира се, че бих дарявала, но не смятам, че аз един човек дарявайки има значение. Искам аз да го направя, но да направя така, че да има много последователи, които също да се включат и да даряват. Защо не от нашия собствен парламент, защо не от Европарламента? Има много хора с много високи заплати, които могат да си позволят да даряват. Аз смятам, че ти можеш да ги убедиш категорично. Господин Караколев, в публиката имаме и въпрос тук. Аз се казвам Иван Георгиев и моя въпрос към Ана е следния. Ана, като се издигнеш и станеш евродепутат, ще се самозабравиш ли и ще забравиш ли хората, които са те избрали? Как да се самозабравя? Нали отивам в Брюксел с мисия. Отивам в Брюксел да защитавам интересите на страната си. Искам да направя много за тази държава. Искам да отгледам децата си тук. Искам България да тръгне напред и да спрем с тази Европа на две скорости. Аз един въпрос имам. Казвате, работила сте в Съвета на Европа. От първа ръка сте виждали работата на нашите на други представители, които реално представители, не сътрудници в Съвета на Европа. Да. През тези години, които сте била там, виждали ли сте, имало ли примери, когато сте си казали, ето сега националният интерес не е защитен по правилния начин? Или пък, напротив, някой от представителите да се е борил, да е изисквал да българското да не се губи, българския национален интерес да бъде съхранен? Ставали си свидетели на такива ситуации или просто бумащината и документите, които се подписват? В повечето случаи гласа на България не успява да бъде чут. В повечето случаи навеждаме глава и приемаме това, което казват големите. Знаете кои са големите в Европейския съюз. Ето това трябва да се прави. И надявам се да го направите. Много искам.
Моля за бурни аплодисменти за Ана Лицова Ангелова. Много благодаря, Ана. Не пропускайте и гласувайте за нея. Пак казвам, уважаеми зрители, ако харесвате представянето на Ана Лицова Ангелова, гласувайте за нея на изписания телефон, а именно 0883693401 с СМС без увеличение. Не се обаждайте, хората направиха и тая грешка вчера, защото обажданията няма да се зачитат. Гласувайте, няма увеличение на СМС-а. Изпращайте, може и празен, може и какъвто и да било СМС без съдържание. Моля за бурни аплодисменти за Ана Лицова Ангелова. Благодаря ви. А сега е време да видим и нашият втори участник. Казвам се Андрей Стоилов и съм професионален готвач от над 25 години. Реших да участвам в Политическа академия, защото предизвикателството е интересно и човек трябва да пробва. И така казваме добре дошъл на Андрей Стоилов. Андрей, заповядай при нас. Чести почитания. Към кратката визитка от дългата автобиография, която е в мен, само да ви кажа, че си имаме работа с един лидер. Чета ви само на трета страница, защото нямам право да ви казвам точно къде работи, да го позволява СЕМ заради рекламата, но само да ви кажа, че си имаме работа с председателя на Българската асоциация на професионалните готвачи, носител на множество отличия от кулинарни състезания по цял свят, капитан на националния кулинарен отбор за България в период от 10 години от 2006 до 2016. Така. Един лидер, един истински мастър, един истински шеф е тук при нас. Готвач. Готвач, той обаче е скромен. Готвач нарича себе си скромен. И с теб има възможност да запозная буквално 5 минути преди началото на нашето предаване. Първо, с твоята работа, с твоята професия. Знаем, че това е една изключително добре платена професия в целия свят. Тук ти си майстор-готвач, отговаря за вериги, за цели ресторантьорски вериги. Защо остана? Защото е по-хубаво. Имал съм щастието да обиколя повече от половината свят и то с работата ми, да представям българския тим на различни континенти, да го развявам, когато съм имал шанса да спечеля. Неведнъж сме яли бой, но ние се учим от това. И България наистина е едно прекрасно място. Аз харесвам България и искам да живея тук. Моля за аплодисменти. Аз мисля, че това се струва. Благодаря много. Неминуемо имаш и лидерски качества. Вече изборих защо. Сигурно имам лидерски качества. Минутка за самореклама. Да, сигурно имам лидерски качества. Надявам се, те да бъдат оценени и от вас, от журито, от публиката. Това, което правя през годините, над 15 години, управлявам доста големи и доста тежки екипи, защото за нашата професия готвача се знае наистина много през последните години. Интернет и телевизия, много предаване, много шоу, но тя е тежка. Тя не е никак лека, не е само лицето, което е красивото, с красивата храна и с вкусните гозби, които правя. Дисциплина става на обикновено в 4 сутринта? Не винаги в 4, имало и такива моменти. Сега се понаспивам в интерес на истината малко повече, но часовете са много, дисциплината е много, работа с огромни екипи, различни характери също. Отговорностите, които ти поставя всеки гост с неговите изисквания и това ти да успееш да ги задоволиш, това са все големи предизвикателства. Отговаряш за много голями бюджети, които ги менажираш, защото това е част от моята работа също по-настоящен. И сега преценяваш, че можеш да представляваш България, да бъдеш евродепутат. Как разбра за предаването и какво те доведе тук? За предаването разбрах от вашата телевизия. Съпругата ми посъветва. Виж. Защо не кандидатстваш, ти имаш тези умения. Наистина, професията на готвач е доста далеч от професията на политик, но аз и когато се запознахме с господин Сидоров, му споделих, че не харесвам хората, които обвиняват политиците и мрънкат срещу тях, защото всеки има шанс да бъде. И доказах на себе си. Дойдох и искам просто да бъда част от тази кампания, защото човек, ако не е опитал, после ще го е яд.
Говорим тук с един вече успял човек, който е успял в България. Както ти сам каза, изкарва достатъчно, може да си позволиш доста неща, като това да обикаляш света. Който работи много, изкарва. Тоест България става, уважаеми зрители, така че нека да спрем мрънкането, мое мнение. Три блиц въпроса и те давам на журито. Мигрантския въпрос, какво смяташ за това? Меркел или Орбан? Трябва ли да си отваряме вратите и това да се случва тук, или да защитаваме страната си и да не приемаме? Какво ти? Не трябва да си отваряме вратите. Колкото и да е противоречив отговора ми, може би не е много политически, но това е моето мнение. А така, санкциите срещу Русия, за или против, ако беше евродепутат, какво ще да гласуваш? Имам симпатии към Русия, към руската държава. Така че съм против санкции срещу Русия. Това чудо, дето го измислиха сега, родител А, родител Б, родител 1, родител 3, джендър политиката на Европейския съюз, как я приемаш? Истанбулската конвенция, която ни предложиха целия свят, тук да се втурнем. На български имаме много хубави изрази майка и татко. Много е тъжно, че не ги използваме. Не съм съгласен също с джендър политиката, с заместването на А и на Б. Ако станеш евродепутат, би ли дарявал част от заплатата си за млади талантливи българи да пробият като теб? Една от целите, които съм си поставил, е социална дейност. Социална дейност в помощ на момчета и момичета, които искат да работят това, което аз го работя над 25 години, но нямат тази възможност. През годините с колеги и с приятели сме правили и сме помагали и по-настоящем също го правим с Българска асоциация на професионалните готвачи, но бих желал в следващите няколко години да се насоча наистина към такъв тип социална дейност, защото мога да си го позволя, имам уменията и знае как става. Каза една от целите ти, другите? Това е една от целите, които трябва да направя най-скоро. Добре, господин Сидоров. Аз ще кажа в началото, че когато колегите ми съобщиха, че е кандидатствал Андрей и ми казаха неговата професия, имаха така някакво колебание. Ама добре, той е готвач, защо кандидатства тук? И аз им отговорих, а знаете ли, че председателя на комисията по външна политика в днешния парламент е зъболекар по професия? Имам предвид госпожа Джема Грозданова от ГЕРБ, която вече втори мандат е председател на комисия по външни работи. И те го разбраха и разбраха ми съображението, че няма, това няма значение за мен. За мен е даже по-интересно. Един човек, който се е наложил в една такава професия, престижна и търсена навсякъде по света, защо иска да бъде в политиката. Наистина е обрат, обаче. И към Андрей въпросът ми е как се е подготвил за този обрат? Защото никога не става така веднъж, изведнъж с щракане. Ти си се подготвил вътрешно да тръгнеш към това да търсиш път в политиката. Как е ставало това? Как се е натрупвало това? Ми е интересно. Подготвил малко силен като израз, но би психически имам предвид, не толкова фактологично или като за изпит. Става дума, вътрешно човек се подготвя за нещо, когато взима някакви решения, някакви стъпки прави. Това имам предвид, как си се насочил, т.е. интересът ти какъв, той е бил, вероятно го е имало, не се е родил с чаря ден, когато си постъпил. Интересът ми е наистина към това, което аз работя, защото винаги можем да направим повече за туризма. Туризма е основата на България като инструмент за по-голям бюджет и за по-голями богатства и България в тази държава. Смятам, че има много какво да се прави и бих могъл да бъда полезен. Тук аз добавям, че вече Андрей Стоилов е бакалавър маркетинг и управление на туризма и в момента завършва магистратура в туризма. Той знае за какво говори. Тоест, твой подход е експертен. Ти казваш, аз съм познавач в една област, мога да бъда полезен в нея. Да. Не се правиш, да, това е хубаво и ми харесва, не се правиш на пенкелер, който иска да обясни всички въпроси на политиката. Много нашенци го обичат това. Ти си разбрал от какво разбираш и казваш, в тази сфера мога да бъда полезен. Тоест, ако ти си утре в Европарламента, ти можеш да бъдеш в този сектор и да работиш вече. Как точно има различни? Зная моята сила, зная моите компетенции и зная докъде мога да стигна. Една вметка да направя. Настоящем сте главен готвач в голям български, един от най-големите хотели в София. И си спомням преди години, четох книга за основателя на една от най-големите рекламни агенции в света, Огилви. Той е започнал
своят професионален път като главен готвач в Лондон, известни лондонски ресторанти. И след това, като успява и стига на върха в рекламната индустрия, работа в екип, така си припомних, че той казва, че именно работата му в ресторанта, в екипа, да ръководи хора и да вменява задължение, да изисква от тях и той съответно да им дава, че му е дало страшно много като опит, като основа за начин на поведение, начин на мислене, когато се работи в екип. А ако попаднете в нашата листа, то ще е работа в екип, защото 17 човека, да, ще се обикаля България, ще се действа, ще се работи и тогава екипния работа в екип, в отбор, има страшно много значение за една добра кампания. Да, така е, трябва екип, трябва стандарт и да се спазват правилата. Точно. Господин Аспарухов, доктор Аспарухов. Андрей, какво ще накара всъщност да зарежеш тази кариера, която си изградил? Ти си на върха. Съдейки по твоята биография, ти си, може би, това е гребена на вълната в бранша, в който се занимаваш. Какво те кара да оставиш всичко това и да станеш евродепутат? Ново предизвикателство ли е това за тебе? Това е нов гребен. Втори връх. Моля за аплодисменти. Аз искам да допълня въпроса и да уточня малко повече. Ти каза, че ще работиш в това за туризма да се направят неща. Какво точно? Дай да малко по-конкретно имам. Например, в българския туризъм какво трябва да се промени? Кратко и схематично. Българския туризъм има много правилни политики, колкото и някои да тръгнат да ми опонират. Наскоро имах две срещи с министър Ангелкова и много ми харесва нещата, които се правят в интерес на истината. На това нещо му трябва още сила, още подем да се разяснява на нашата нация и най-вече на гостите ни от чужбина какво е България. Да речем, че в момента имаме на Министерството на туризма една програма, която България е разделена на сектори с вино и храна, което много правилно презентира и рекламира нашия продукт в чужбина. Това трябва да се продължи, трябва да се инвестира в опознавателни филми и трябва да има по-голямо наблюдение върху нашите щандове, когато ние ги отваряме на големите базари в чужбина за презентация на нашия туризъм. В смисъл, това, което виждам от колеги и аз, когато съм ходил, не се представяме добре. Тоест, за тебе проблема в българския туризъм е повече пиар, реклама и разглас. Всички знаят, че рекламата е водещ за продажбата на какъвто и да било продукт. Да, разбира. Когато не го правим добре, няма как да получим и достатъчно туристи. Благодарим ти. И въпрос от публиката, предполагам лично от колегата. Здравей, Андрей. Първо да благодаря на водещия Петя Кузова, че ми дали думата. Да ти питам, ти ако станеш евродепутат, какво ще спомогнеш в твоята сфера, в кулинарната и също така и в туристическата и икономиката, които са също свързани с кулинарията тук в България, българските ресторанти и хотели. Какви ще са първите ти действия като евродепутат? Не съм сигурен каква е номенклатурата за направа на повече колежи кулинарни. В България има няколко и те са на много високо ниво, но е по-добре да бъдат повече и те не да са съсредоточени в най-големия град в София. Това нещо ще спомогне за задържане на хората и в по-малките градове и да получават качествено образование. Има неща, които ще ме върнат и преди 89-та, които са забравени, но те са много добри от това време, когато записвахме училищата с професия, техникумите тогава и знаехме, че имаме договор с определено предприятие. Колкото и да звучи забравено, това даваше една сигурност. В момента младежи, които записват професионални училища, отиват там, защото не са ги приели в някоя елитна гимназия и те нямат сигурност дали ще продължат напред. Реално в последните години под 5% от учениците, които завършват професионалните училища в туризма, остават в нашата сфера. Ние не ги привличаме с нищо. И само не по сценарий, да ви кажа, понеже презентираме и участници, победители и в сутрешния блок на телевизия АФА. Сутринта колегата Николай Михов отвори телефоните за зрители. Имаме въпроси от зрители на телевизия АФА, пресни от тази сутрин. А именно, три блиц въпроса. Какво представляват според вас европейските ценности? Затрудни ме. Ами да, то май повечето никой не знае какво точно представляват евроатлантическите ценности. Какво представляват според вас християнските ценности? Вярата в Господ. Каква теза ще защитавате в Европейския парламент, ако бъдете там относно големите геополитически проекти, касаещи България? АЕЦ Белене, Турски поток, например.
Аз бих защитавал и двата. И Турски поток, и АЕЦ Белене. Кой е любимият политик ваш в Европа? Независимо президент, премиер? Най-разпознаваем, Меркел. Харесва ли ви? Допада ли ви? Допада ми, не бих казал, но определено като човека, който ръководи най-мощната икономика на Европа, и то много-много години. Наскоро обаче, ето се сещам, Орбан направи едно изказване, че малко е като карибски пирати, Европейския съюз се движи. Един така леко пиян човек го управлява. Смята, че посоката, в която водят Меркел и Макрон, е окей, нещата не се получават, но си караме пак така. И караме си пак така. Леко пияният човек ни забавлява, всички се радваме. Защо е задължително политиката винаги да е сериозна? Съгласен съм напълно с това. Ами защото така я представят пак медиите и защото искат от нас политиците да сме като издалени от мрамора, всъщност не сме живи хора, така че... И аз заради това съм тук, аз съм го това, че защо да няма разнообраза. Да. Добре. Така, моля за аплодисменти, нека да изпратим Андрей Стилов, който каза, че има вярните подправки, за да направим нещата както трябва и за да подобри нещата, ако бъде избран от вас. Благодаря много, аплодисменти. Здравейте, казвам се Мирослав Маринов от град Русе. Завършил съм международни отношения. Реших да участвам в академията, защото имам почти едни и същи цели, както политическа партия Атака. И мисля, че мога да допринеса за развитието им. И така казвам сега добре дошъл на нашия трети участник Мирослав Маринов. Здравейте, Мирослав, заповядайте. Той идва чак от Русе, мога да кажа, че идва и чак от Штатите. Чест и почитание, както ви казах, понеже искам да ви запозная. Така не сме жълто предаване, напротив, на много сериозно предаване сме, в който искам да свършим много сериозна работа, а именно да изберем един млад българин да представя България в българския Европарламент. Така подходи не само за тези избори, а и до сега единствено само политическа партия Атака и господин Волен Сидеров, които дават, ето, виждате път на младите, на можещите. Има толкова много хубави хора в България, толкова успели, но не сте ги гледали по телевизора. Ето го телевизора. Явно единственият телевизор, на който така може да се запознаете с това, което се случва в България, с хората с България, е телевизия Алфа. Казах Мирослав Малинов, че идва от Русе, а директно и от Штатите, защото той е живял, работил е там, съпругата му е американка, и, но е тук в България, за да се развива. Друго, което ще ви кажа, господин Сидоров, един математик, завършила средното си училище в гимназия Баба Тонка Русе, която е позната в цяла България. Има професионален опит като менеджер и добри лидерски умения. В момента ръководи екип от 45 човека, като сам каза, че има почти нулево текучество в екипа, което е успех и едни забележителни лидерски качества. Това е Мирослав. Математиката е ключа. Математиката е ключа към всички науки. Както казах едно време, науки. Да. Математиката е ключа към всички науки, пишеше в една, на един надпис в коридора на нашата гимназия. Така че, който е така, оставил основата в това отношение, е подготвен за много други сфери. Ами аз да започна с това, което казваш, биографичния момент. Ти си женен за американка, си в България. Това не е ли отежняване някакси на смисъл? Аз знам, че българина винаги се допитва до жена си, когато прави нещо. Тя, твоята съпруга, одобрява ли да кандидатстваш за евродепутат български? Ами да, тя ме подкрепя в тази насока. Мисли, че това е нещо, с което бих мога да се занимавам. И, както казах, ме подкрепя с всичка сила. Как успя да я доведеш тук? Доведох я, след като се оженихме в Щатите. Една година по-късно дойдохме в България. Майка и баща ми живеят тук. Просто да ги видим след сватбата.
И един ден просто имахме един разговор и попитах я какво мислиш, ако нали, един ден се върнем тук да живеем. Нали, съберем достатъчно капитал. Той беше просто тогава. Тя каза, да, добра опция като, нали, като решение, да. И почти всяка година се прибирах нали, да посетя майка си, баща си и близки. Като някой път се вземал с мен, някой път не. Красивия град Русе, малката да. Виена, изобщо няма какво да ни хареса тук, нали? Да, но имаше премеждия. Беше шокираната, като дойде с нали, мизерията, която беше тогава. По улиците и така нататък. Кога е било това? Това е било преди 14-15 години, значи. При 15 години. Да, те, понеже в щатите нямат мизерията, са чудо. Но добре, да минем от биографичните моменти. Виждам, че си бакалавър в Варненски университет. История на международни отношения, право в международните отношения. Какво преподавате, на какво се учат студентите в тази област, в Варненски университет, когато, например, визирате Втората световна война? Какво учат днешните млади българи? Например, кой е победител в тази война? Дуайт Айзенхауер или маршал Жуков? Как разбират нещата? Айзенхауер. Така казват. Така казват. Той е спечелил Втората световна според преподаването днес в Варненски университет по история на международните отношения. Западните сили са спечели войната и са победили Хитлер. Така ли е? Значи ти разбираш въпроса ми. Изучава ли се в пълнота всъщност историята, така че да направиш, али ако не те учи някой, ти да си направиш извода, като си мислиш човек, или манипулацията преобладава, не знам. Ами, според мен има някаква манипулация, има някаква манипулация всъщност, но на хартия или по документ те печелят войната. Това Втората световна война. Мога ли да добавя тук пак за историята? Има ли нещо общо от днешната Европа с Европа, която искаше генерал Дего, а именно Европа на отечествата, или повече ти прилича някаква обърната пирамидална структура? Европа в момента не прилича не. В момента се опитва да обединят това с много държави в Европа с различни мисления, с различни политики, да създадат една държава, нали, която е да се противопостави на Съединените щати или на Русия. Ти как го виждаш в Съединени европейски щати? Как ти звучи на теб? Ими няма. Много различни култури сме. Аз съм против лично. Блиц от мен и те връщам към журито. За или против руските санкции? Вредят ли те на България? Разбира се, против съм. Против руските санкции. Родител 1, родител 2, родител 5. Джендър политиката, която се опитва да не наложат. Ако беше в Европарламента вече, как би гласувал? Има ли там един момент въздържал се, дето така много хора го обичат, скатаване? Да, не, против. Категорично против. Да, против. Добре. Ако си евродепутат, би ли отделял и ти част от своята заплата за млади талантливи българи в формат на формация или нещо подобно на фондация? Да, бих. За спорта специално, да. Защото имам много талантливи деца и даже сина ми и дъщеря ми занимават със спорт и виждам как са нещата в момента. Да, бих отделял. Бих отделял, защото сме талантливи. Благодаря. Бояна Спарухов, иска да кажа нещо? На мен ми е изключително любопитно какво мисли съпругата на Мирослав във връзка с това, на къде трябва да се да върви Европа и въобще на къде трябва да върви България. Тъй като американците имат едно различно мнение от мнението на европейците по това какъв път трябва да следват. Нали. Как се разбирате? Защото семейния всъщност съвет е нали, една база, от която човек тръгва и действа в работата си и така нататък. Така е, да. Значи, като цяло, ние имаме много различни мисления с нея. Имаше и голяма борба. Тя да приеме моя начин на мислене, докато нали, тя се стремеше да ме научи да приема нея начин на мислене. Но с течение на нещата, не казвам за всички, но тя смята, че
ние, българите, имаме по-добър начин за, примерно ще кажа, за възпитаване на децата си. За това да прекараме повече време със семейството си. Защото, примерно, в щатите това нещо го няма. Така ли? Да. По телевизора ни показват друго. Във филмите много обичате ние американски знамена, най-сплотеното семейство. Бил Клинтън Уд го направиха с Моника Лоински, с тяхната стабилност. Не е точно така. Има такива моменти, когато семейства събират заедно, но примерно аз ходя, лично за себе си говоря, в родителите си поне два пъти в седмица, три пъти в седмица, вечеряме заедно като семейство. Там има Деня на благодарността, Коледа, и мисля, че беше още един голям празник, който наближава сега Великден. Това са трите години. Добре, ти ли се сърди съпругата ти, че си развалил американската мечта, връщайки се тук? Не. Не ми се сърди. Даже мисля, че взехме правилното решение. А как я убеди всъщност да започнете един нов живот тук в България и по какъв начин? Ами защото последните 2-3 години просто правихме, даже 4, едно и също абсолютно всеки ден. Ставаш робот. Решихме да имаме деца. Както казах, там условията да отгледаш деца, нали, двамата работихме. Като детски градини и ясли просто нямаш. Трябва или тя да остане вкъщи, или аз, или да си намерим бабашка, която да гледа децата. Чужда жена нямаше как да стане. Затова решихме опцията България. Виждаш ли тук в този смисъл, нали, в този дух на мислите, тук по-голяма възможност да се разгърнете и да се реализирате? Да, тук мисля, че имам по-голяма възможност. Даже съм, да, 100%. Предполагам, имате вече план? Да, почти осъществен вече. Да. Добре, аз нямам повече. Значи успява да доведе съпругата си в България. Госпожа Маринова управлява екип от 45 човека. Казва, че може и тук. Господин Чуков. Само така взема повод от разговора, който колегата Боян имаше с нашия господин Маринов. Естествено, без да познава съпругата ви. Да. Но тук пак опираме и до ценности. В Америка се горят парите, а както вие казвате, в България ценностите се възпиташ децата, да се виждаш с родителите си, семейните ценности, традиционните. Моя въпрос към вас е следния. Споменахте за спорт нещо, но все пак, попадайки в Европарламента, ставайки европейски депутат, кои теми, кои сфери виждате като ваш приоритет, които така ще бъдат преследвани, ще наблягате на тях в работата си? Кои сфери? Значи в България на нещо, на което може да се наблегне, е инфраструктура, примерно да се направи по-добра инфраструктура като цяло. Сферата, това ще допринесе сферата за подобряване на сферата на туризма също. В сферата на спорта, защото наистина много талантливи деца, които наистина никой не ги е виждал. Аз съм бил в зала, в залите, където тренират моите деца. Наистина има много талантливи и знам, че нямат бъдеще. Това е какво много. Какво спорт тренират? Еми, сина ми тренира бокс, а пък дъщеря ми тренира лека атлетика. И знам, че тези деца, това ще бъде до тук някъде. Няма да имат развитие. А не с нищо по-лошо от децата, например, от Франция, Англия или от Америка, или от където и да било. И това бих искал да развия, примерно, спорта, защото това сме нещо, което сме много добри. Занимавали сте се с логистика в Съединените щати? Да. Как беше? Имаше ли културен шок, когато дойдохте от една толкова развита по отношение на транспортни комуникации, логистика страна, като Съединените американски щати, идвайки тук в България? След на много места няма пътища или те са третокласни или четвъртокласни, да не говорим, нали, за указателните табели и така нататък. Има общо взето една магистрала, всичко на всичко, един гръбнак. Да. И това е. Ами, да, както казахте, в щати пътната система е много добра. Сега сравнение с България доста по-добра, но с времето свикваш. Не можех да накарам даже съпругата си да кара автомобил, но след време няма никакъв проблем. А имате ли визия как може да се промени? Да. Как бихте лобирали, примерно, в Европейския парламент, за да се подобри качеството на нашата пътна инфраструктура? Ами той модел вече е изграден, мисля, в много европейски държави. Според мен трябва да се
да се вземе най-доброто, да се остави и да се, да се донесе тук при нас. Добре, няма да измисляме топлата вода. Да. Николай Караколев на Пирот студиото има въпрос. Колкото разбирам, вие сте се наложил над съпругата си за консервативните традиционни ценности, които са у нас, а не за, както знаем, предимно либералните в Америка. А ще може ли се наложите над вашата съпруга, както разбрах, вие ще сте против санкциите срещу Русия, да й кажете, че тези санкции пречат на България, както и на много страни от Европейския съюз, и вие ще гласувате против в Европейския парламент за едни такива, за едно такова предстоящо гласуване. Както знаем, преди един месец имаше едно такова гласуване и бяха наложени нови санкции срещу Русия. Така е. Тя също се информира и знае за какво става въпрос, но както каза господин Сидоров, медиите не показват това, което е. В щатите, аз съм в щатите също, ако в България новината е една, примерно в Америка ще бъде... Добре, Тръмп крив или прав е? Знаем, че той води война. Знаете, медиите какво така казват поне? Какво мислите за неговия протекционизъм? Знаем, че той всъщност е голям националист. Абсолютно националист, да. Но всичко има скрито и за това. Той иска да се донесе, понеже икономиката на Америка в момента е изнесена извън Америка. Това е Азия, да. И така нататък. Той иска да се пребере обратно, защото и неговите фирми са там. А е националист, ще облегчи данъците и гледа за държавата си, което за мен е много справедливо и правилно. Остава стената, която строи с Мексико в момента. Мисля, че ще повлияе положително на Америка по въпроса за работните места. Значи ще има работни места и за американци. Благодарим ви. И така да изпратим с аплодисменти Мирослав Маринов. Ако ви е харесало неговото представяне в Политическа академия, гласувайте с СМС на номер 0883693403. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, може да гласувате за тримата кандидати. Анна Лицова Ангелова, Андрей Стоилов и Мирослав Маринов. До днес, 14 часа на обяд, продължавате че гласуването. Искам само да ви припомня. СМС-ите, които пускате, не са с увеличена тарифа. Нашата цел не е да ви вземеме парите. Нашата цел е да може, колкото е възможно, разбира се, съберат повече СМС-и, така че да има по-голяма демокрация, повече хора да гласуват. И съответно да решат кой от тримата кандидати може да и заслужава най-вече да продължи към следващия кръг. А следващия кръг, както знаете, ще бъде на 21-ви, когато очакваме, разбира се, и големият сблъсък. Продължавайте да подавате CV-та и не на последно място, много важно и подчертавам, и мотивационно писмо. Защо искате да станете част от бъдещият Европарламент? Каква е вашата политическа идеология? Какво ви мотивира да участвате в Политическа академия? Очакваме вашите CV-та, мотивационни писма и, разбира се, не на последно място, телефонен номер и имейл адрес за обратна връзка, за да може по-лесно да се свържеме с вас. Адресът, на който очакваме, е www.ataka.bg/избори. Също може да ги носите и лично в редакцията на телевизия Алфа, град София, площад Словеков, номер 4А, етаж 2. Политическа академия продължава. Уважаеми зрители, в студиото следващите минути ще разговарям с Димитър Димитров. Той е победител от първия кръг, от първото предаване на Политическа академия. Добро утро, господин Димитров. Добро утро. Честито, успяхте да преборите, спечелихте вота на хората, които гласуваха. Радвам се за което. Искам да благодаря на всички, които гласуваха за мене. Искам да благодаря и на тези, които не гласуваха за мене, което ще бъде един стимул да се представя по-добре следващия път. Все пак сме в Политическа академия, не ни съдете. Ние сме абсолютно хора от народа. За първи път се показваме пред телевизионни камери, реално. Да, и разбира се, винаги е имало притеснение и това нещо обаче с времето ще се изчисти. Притеснението е огромно. Притеснението е огромно, но благодарение на прекрасния екип на телевизия Алфа успяваме да се справиме. Радвам се. Благодаря ти и аз за думите. Имаме няколко въпроса от зрители, които те бяха поставени с времето. И тъй като имаше възможност само 10 минути при това една кратка визитка, ще се опитам следващите минути да говорим на повече въпроси, за да запознаем и хората пред екрана. Нека започнем с няколко думи за тебе. Къде си израснал? Кои са твоите родители? Семейен, несемейен, с деца? Израснал съм в град София. Учил съм в руско училище.
След това съм учил икономически техникум, завършил съм икономика на съобщенията и телекомуникациите. Бакалавърска степен, магистърска степен имам по управление на проекти, управление на проекти с свързани с инвестиции от Европейския съюз. Работил съм в телекомуникационния сектор над 10 години, менеджерско ниво. Сега управление? Управление, да. Понастоящен съм в фармацевтичния сектор. Общо взето съм работил изцяло в частния сектор, което ми дава една доста добра подготовка за бъдещето и съответно мисля, че бих представил добре България в Европейския парламент, защото имам необходимите качества. Но разбира се, динамиката в частния сектор е много необходимо и наложително да бъде пренесена и в държавния сектор, в институциите, защото пък знам, че там нещата, за съжаление, стават малко по-бавничко. Да, тромава е. Тромава е нашата администрация. Това е, което трябва да се промени. Електронното правителство трябва да заработи. Както знаем, имаме и управленски кадър в Еврокомисията точно по този въпрос. Точно с този ресор, наистина. Така е, но и за нея може би ще поговорим в някои от следващите издания на Добро утро, българи. Драги зрители, вие сещате ли се между другото кой е точно този управленски кадър, с който се занимава и за който говори Димитър Димитров? Това е един въпрос към вас, защото предстоят сега избори, а ние не знаем предишните евродепутати, които са били и са по-настоящем до този момент. Няколко думи за семейството. Знаеш, много зрители се интересуват, може би въпросът е малко личен, но пък в политиката лични неща няма. Да, в политиката лични неща няма. Все пак хората трябва да са наясно кой откъде е. Дали не е човек на някой, както се казва по... Е, човек на някой ли си да задава въпроса? Не, определено. Не, баща ми е офицер от военно-въздушните сили. Той е завършил първия випуск на Долна Митрополия. Първия випуск на Долна Митрополия се искаше да се докаже, че България може да развива висша военна авиация. До тогава офицерите са учили в чужбина. Така че изискванията са били огромни. Успяха. Имаме авиация. Надявам се да развиваме и в бъдеще. Тук вече коалиционните партньори трябва да помогнат по този въпрос. Добре. Няколко думи за Европейския съюз и основните теми на сблъсък, от които дойдоха от Брюксел и се прехвърлиха в България. При това обаче един общ въпрос във връзка с членството на България в Европейския съюз. България е пълноправен член на Европейския съюз от 1 януари 2007 година. Изминаха 12 години. Но думичката пълноправен някак си виси във въздуха. Каква е твоята оценка? Пълноправни само на хартия или наистина и на практика? Пълноправни сме само на хартия. За сега сме второ качество европейци. Може би това е целта на Европа на две скорости, което беше залегнато като въпрос в вчерашното предаване. Успях малко да гледам. Един съвет към всички участници. Бъдете себе си, говорете искрено. Зрите ще оценят това нещо. Дори да не успеете да се изкажете както трябва, нормално е. В политическа академия сме, учиме се. Да. Казваш второ качество европейци. Второ качество европейци заради доходите, заради храните, знаеме, също наболя като проблем. Дори в нашата дискусия, която имахме с колегите, защото аз ги възприемам като колеги, нали, не като съперници. Колегата Добри, мисля, че беше залегна. Подсказва въпроса, нали, трябва по-хуи храни, но тук вече е въпрос на това да имаме хора, които да отстояват нашите интереси. До сега имаме едни, меко казано, свити хорица там, застанали, скатават се, да минат 5 години, да не ядосат някой от Европейската комисия, някой по-голям началник, както се казва. Но няма как да се случат нещата, ако не ядосваме началниците, защото няма да чуят нашите искания. Нашите искания са това българина да живее по-добре. Да живее по-добре, да има работа, която от своя страна е въпрос на инвестиции. Въпрос на инвестиции, но тук трябва да има много строги законови мерки, които да ограничават източването на
българската икономика, печалбата да не се изнася навънка. Тоест, реални инвестиции, а не колонизация. А не колонизация, както е до сега. Идват едни компании, купаят си нещо там, изнася се нещо, какво се изнася, не се знае. Специално за въпроса за златото трябва да се преразгледат концесионните договори от гледна точка на това, ниска ли е, висока ли е, дали получаваме всичко за това, което е изкопано, защото се изнася една руда, която реално не знаем какво се изнася като количество. Добре, какво реално може да направи Европейския парламент за повишаване на благосъстоянието на българския народ? Европейския парламент е изключително законодателен орган на Европейския парламент. Значи, тук вече въпросът е да се предприемат такива инициативи, които да доведат до повишаване на качеството на българската икономика. Залегнахме, този въпрос беше, засегнахме го в нашия разговор в Политическа академия. Това е да се отворят взаимовръзките с Русия. Като тук вече е въпрос на отпадане на санкциите или ограничаване до такъв размер, че да не влияят на българските производители. Които да могат да изнасят продукцията които си. Които да могат да изнасят спокойно продукцията си, защото всяко нещо, което е произведено, обложено с данък, съответно този данък влиза в хазната, оттам се преразпределя по различните сектори, ще има и за здравоопазване, ще има и за култура, ще има и за образование, което също е много важно. Образованието да бъде на ниво, качествено образование, да създаваме ни добри кадри, както имахме преди години качествено образование, след това нещата се размиха с течение на времето. Като тук въпрос е и да не влияят, нали, разни външни фондации върху това образование. Тук изцяло... Но тук може би вече стигаме до този момент, защото това зависи и от родното законодателство. От това какви закони ще предприеме българското народно събрание. А когато говорим за Евросъюз, когато говорим за Европейския парламент, те реално, те какво могат да направят? Защото те спускат едни резолюции към България, ние се задължаваме да ги подпишеме тези резолюции. Знаеш, синхронизираме какво ли не законодателство в кой ли не сектор. Доколко обаче това, което ни се спуска отгоре, наистина е добро за нас? И ефективно ли е за нас? В някой случай е ефективно, в някой случай не е ефективно. Тук е въпросът да има самата държава малка, до известна степен самостоятелност, не да бъде всичко централизирано. Нали? Точно това е, което по принцип е залегнало в моята теза, че Европа трябва да бъде Европа на нациите, нали? Както е казал Де Гол. Всяка една нация да определя какви са нейните възможности. Реално да бъдем една... конфедерация. Повече суверенитет на повече отделните суверенитет, държави. Повече суверенитет, но е, големите решения естествено трябва да бъдат взимани в Брюксел, когато сме под една шапка всички държави. Но това са и ценностите на Европейския съюз. Нали? Какво представляват? Ето хората се интересуват. Какво представляват ценностите на Европейския съюз? Ценностите на Европейския съюз са свободно движение на хора и стоки в целия съюз, нали? Става въпрос, че отиваш с лична карта, днеска си решил, отиваш до Париж, утре до Берлин. Аз нямам пари да отида до Париж. То ми е позволено, обаче нямам финансовите средства. Точно тук идва... За разлика от французина, който може да си хване полета и да дойде в София по всяко време, ако видим неговите доходи. Точно тук е работата на политиците, да осигурят такива обстоятелства, че бизнеса да работи спокойно, да плаща по-големи заплати, за да имаш ти възможност да почиваш в Гърция, да отидеш до Лондон, примерно. Да, да. Но тук е въпросът и какви политици изпращаме в, както в родния парламент, така и в Европейския парламент. Ето за това съм радостен, че съм част от тази уникална инициатива, бих казал, която е на телевизия Алфа, на Волен Сидеров, на партия Атака, да си изпратят едни нови хора, чисти, които не са подковани от разни фондации, които имат мислене и мислене в полза на България, както и да се ръководят от своите действия. Добре, друга тема, по която всъщност се движи европейската политика през последните, спокойно мога да кажа, 5 години. Това е темата за отворените врати на госпожа Меркел и, разбира се, съпътстващия към нея мигрантски въпрос.
съответно България. И тук вече идват разпределителните кроти, ролята на Вишеградската четворка и нейния бойкот към тези квоти, които те направят. България трябва ли да се присъедини и да участва активно към Вишеградската четворка и какво е твоето становище относно политиката на отворени врати? Твърдо съм против политиката на отворени врати, защото реално не знаем какви хора пристигат, с какво са се занимавали. Трябва да се приемат до известна степен бежанци, когато са бежанци от война, да кажем. Това е заложено в Женевската конвенция, ние няма как да се делиме. Както знаем, доскоро и България генерираше голям брой бежанци в цял свят. Бяха от икономическата обстановка, от политическия строй. Правим ли разлика между бежанец и нелегален имигрант? И нелегален имигрант. Нелегални имигранти, реално такива са тези, които преминават. Те не са бежанци от война, или от конфликт. Те са нелегални имигранти, тръгнали да търсят лесна печалба, тръгнали да източват социалните системи, както на Европа, така и на... общо взето на всяка една страна, в която пребивават, защото това са средства за тяхната, за осигуряване на техния нормален живот. Но това идва от джоба на всеки един гражданин, както на Европейския съюз. Така съответно и на България. Разбирам. На България като член. Относно темата за санкциите ни обсъдихме, ти ясно заяви, трябва да отпаднат санкциите срещу Русия. Обаче има и други големи геополитически проекти, които пряко касаят България. Един от тях е АЕЦ Белене, преди на другия му викахме Южен поток, сега му викаме сега Турски стана поток. Турски поток. Това е пак благодарение на чуждата политика. Идват едни сенатори от зад океански държави, казват не, тук няма да има тръба. Съответно, Европейската комисия не се възпротивява, даже ги подкрепя. Българските политици няма кой да се възпротиви, освен, разбира се, партия Атака и Волен Сидеров на това нещо. Но... Ако имахме силно про-лобистко лоби в Европейския парламент, което да защитава тези големи проекти, можеш ли те вече да ще да заработи дори Южен поток и щеше да носи приходи на държавата. Щяхме да бъдем независими от гледна точка на енергийни ресурси, защото когато дадена тръба минава през тебе, няма как да ти спрат гъста, защото и ти можеш да спреш на останалата част. Така, както тоест, прави разбирам, Украина. Разбирам, но с... че твоята позиция е за тези проекти. Които за тези проекти, да. И те са абсолютно нужни както за националната сигурност, така и за националния просперитет. Значи съвсем скоро АЕЦ Козлодуй ще изчерпи своите мощности. Съответно трябва да имаме готова централа, която да поеме, за да не плащаме скъп ток. Ако се увеличат производствените мощности, пък ще имаме нужда от този ток в доста по-голяма степен и няма да го купуваме от Турция, да кажем. По темата за Истанбулската конвенция, няколко думи. Такива конвенции, такива резолюции ще продължават и за бъдеще да идват от парламента, от твърдо Европа против, към България. Твърдо против съм специално в тази, по този начин, по който е представена. Разбира се, трябва да се борим срещу насилието, срещу жени, срещу деца, но тук вече въпрос е да не се преекспонира тази тема и да се минава в разни философии, джендърска философия, примерно, която да се дават права на хора, да, примерно, гей семейство, да осиновява дете, което е, според мен, не е правилно. Добре, разбрах твоята позиция по основните теми, които сме коментирали, драги зрители. Сега телефонът за връзка стоито на Добро утро България е отворен, 0882-100-110. Очаквам вашите въпроси към госта в стоито ми, Димитър Димитров. Той е победител в ден първи на Политическата академия. Моята молба към вас е конкретни въпроси, реално конкретни, точни въпроси, да ги зададете, така че да има време да отговорим, пък и да чуем повече от един зрител. Очаквам вашите телефонни включвания, вашите мнения и още един въпрос. Разбира се, ние от партия Атака подехме една кампания. Това е именно за евродепутатските заплати, които са просто месечно сумата. Трудно е да си я представим, но тя е факт. Като сложим добавките, които получават и така нататък, получава се една невероятна сума. Съгласни ли сте да дарявате значителна част от заплатата си като евродепутат? И съответно заплатата, която да получавате, да е равна на тази, ако бяхте депутат в Българското народно събрание. Разбира се, съм съгласен. На човек не са му нужни толкова пари, не са му нужни 7 апартамента.
Така че абсолютно съм съгласен с това, че трябва да се даряват една доста голяма част. Нямам представа колко да. Е реално да. Тази заплата. Тя но... вария. Имаме зрителско, имаме зрител на телефонната линия в момента. Добро утро. Слушаме ви. Добро утро. Честито на победителя. Благодаря. Първия. Заслужава си тази така, малка победа се още, защото те първо му предстои. Да, слушаме въпроса, господин. Имам един такъв въпрос към него. Освен руски, доколкото знам, завършил руска гимназия, други езици знае ли? Да, руски и английски език. Защото е хубаво човек, като отиде в Европарламента, да не бъде, така да се каже, глух и ням. Така е. А да така може е. Да знае и други езици, най-малкото английски. Да, английски. Да бъде така на ниво, да се представи България. Благодаря ви. Благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви за вашето. Желавам и действително си заслужавате първото място. Благодаря. Благодаря за мнението и за въпроса, който зададе. Драги зрители, има още минути, има още време да се обадите, да зададете друг въпрос към нашия гост Димитър Димитров, победител в първото предаване на Политическа академия. Аз искам само да припомня, тъй като руски, английски, това е чудесно, но български език е официален език в европейските институции. Да не забравяме точно. И този момент. Точно. А между другото, испанската група, която представляват тяхната група в Европейския парламент, никой от тях не говори английски език. Нормално е, защото качеството на образованието в голяма част в Европа е доста по-ниско, отколкото това, което беше в България. До преди години... А има и друг момент. Между другото пък и някои хора, които отидат в Европейския парламент, отказват да говорят на английски, на френски или на който и да е друг език, да кажем, от основните езици, които се наложиха в нашето съвреме. Защото искат да си защитат своя език и защото искат той да се чува. Вече пък преводачите в Европейския парламент, те да се оправят, нали? Те да се оправят. По принцип е правилно. Правилно е всеки да говори на собствения си език, защото сме равноправни членове на Европейски съюз. Mm-hmm. Всеки един език е да. Език на Европа. Mm-hmm. Дали е български, дали е румънски... Забравих да те питам, докато очаквам още някое зрителско мнение да зададе някой от нашите зрители да зададат въпрос към Димитър. Имаш още една тема, която просто забравих и да е подписана. Става въпрос за една нова идея, тъй като Европейския съюз, крайна сметка, има и своята, как да кажа, военно-политическа, своите военно-политически настроения. Повдига се темата от някои лидери в Европа, че трябва да се създаде европейска армия. Тази европейска армия, според тебе, трябва ли да бъде независима от НАТО? Трябва ли да бъде самостоятелна, когато говорим определено, за европейска армия? Определено трябва да бъде независима от НАТО, защото там, специално за НАТО, конците се дърпат от щатите. Те си следват своите геополитически интереси. Сблъсъка на Европа и Русия е едно разделение, защото Европа може да е силна само ако е с Русия. Това трябва да е ясно, да има добри отношения. Няма как да ги вкараме в Европейския съюз. Да. Но трябва да има добри взаимовръзки, трябва да има търговия между Европа и Русия, защото Русия е част от Европа. Да. Добре, драги зрители, чухте... имаме зрител, нека да завършим с него. Така и така се е свързал с нас. Добро утро! Добро утро! Слушаме ви! Много е, да, много е добро предаването, много е добър. В момента е събеседника, човек с познание... че си дано да има успех партия Атака да изпратим поне двама в Европейския парламент, но да видим какво ще стане. А във вътрешен план в страната бих посъветвал така депутатите, които са от Атака в парламента и не само те, разбира се, като цяло парламента да не се вторачат само в големите неща. Има толкова дребни неща, които могат да бъдат поправени лесно, които затрудняват ежедневния живот на българина с малки промени, корекции в законите. Като че го там малко се доглеждат нещата, не доглеждат, исках да кажа. Имате ли въпрос към нашия гост, да. Стоято на Добро утро, българи? Моля? Имате ли въпрос към господин Димитров? Не, по принцип нямам въпрос. Мисля, че е добро момчето и има потенциал в него, не само като политика и като въобще човек.
Добре, много ви благодаря за включването, което направихте в минутите на Добро утро, българи. Кратък коментар, какво каза зрителят ни? Да се вторачваме в малките проблеми. В малките проблеми. Неща. Така е. Така е, но реално малките проблеми са част от по-големи проблеми, които се решават точно на европейско ниво. Значи Европа дава рамката, българските политици трябва да разпределят тази рамка по този начин, че да бъде най-добре за българския народ. Ако пък нещо не е наред, трябва да сигнализират на европейските си представители и те да подигнат този въпрос. Не трябва да навеждаме глави, трябва да има силни хора в Европейския парламент, които да отстояват интересите, да надигат глас, да не казват само да на началниците, но защото все пак те не са ни началници, те са ни партньори. Значи всички в Европа сме партньори. Няма началници, няма подчинени, всички сме партньори. Това трябва да е ясно. Добре, благодаря ти за това гостуване. Разбира се, драги зрители, и най-вече ти желая успех. Благодаря. Успех, защото те първа започва и по-трудното. Те първа битката предстои. Те първа битката предстои, наистина. Драги зрители на телевизия Алфа, аз за финал искам да ви припомня само, че днес до 14 часа вие може да гласувате за кандидатите от ден втори на Политическа академия. Това, разбира се, са, казвам ги в реда, в който те се представиха вчера. Анна Лицова Ангелова, Андрей Стоилов и Мирослав Маринов. По-рано излучихме техните интервюта в ефира на телевизия Алфа. Ще се завъртят още няколко пъти, ако случайно сте ги изпуснали, за да може да прецените кой от тях трябва да продължи напред и кой от тях е редно от тримата да намерят място в бъдещата листа на партия Атака за предстоящия вод. Не забравяйте, вие може да продължавате и да подавате вашите CV-та. И моята молба е, задължително попълвайте и мотивационно писмо, с което да разбереме какво наистина ви мотивира да влезете реално в политиката от Европа и към България. Пращайте ни ги на www.ataka.bg/ избори или ни ги носете, ако имате възможност, лично, град София, площад Славейков, номерът е 4А, етаж 2. Тук е редакцията на телевизия Алфа. Очакваме ви. Гласувайте, следете, изберете 100% демокрация, 100% мажоритарност. Всичко зависи от вас. Властта е във вашите ръце. Това беше всичко за днешното издание на Добро утро, българи. Пишете ни винаги на сутрин @alfatv.bg. Винаги може да намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи. От мен и от целият екип. Приятен и успешен ден.